Добро на всички! Днес заедно с моите колеги ще се опитаме да ви представим какво е да работиш в IT сферата. Надявам се на всички вас да е от голяма полза, да ви бъде интересно и най-накрая също така задавате въпроси. Знам, че е първи час, на мен също ми се спи, моите колеги пътуваха от София сутринта, на тях предполагам повече. Но за да го направим по-интересно, се надявам вие също да бъдете активни. Аз ще ви отнема около 30-35 минути. Най-накрая ще имам около 5-10 минути да задавате вашите въпроси и за да ви стимулирам малко, ще има и символични награди, така да се каже, от нашата фирма. Бъдещето е код. Това е темата на нашата презентация. Ние вярваме, аз, моите колеги и всички в нашия бранш, вярваме, че сме намерили своето място в IT сферата и сме тук, за да ви покажем, че ние вярваме в това, че има място за вас самите, че може да ви е приятно, че може да ви е полезно и че има перспектива. Инициативата Бъдещето е код е съвместно турне на IT фирмите заедно с Министерството на образованието. И както и ние го правим, то за нас наистина е едно турне, тъй като започнахме от София през Перник, сега сме в Гоце Делчев и завършваме днеска в Благоевград. Идеята ни е да разкажем накратко за плюсовете общо взето на IT сферата. Няма да се говори много за минусите, не че ги няма, но за нас е важно да гледаме от положителна гледна точка и да ви покажем защо наистина си струва. Някой знае ли това The Internet of Things какво значи? Чува ли е за интернет на нещата? Значи това е нещо, което мене ме кара да си мисля, че IT сферата винаги ще се развива, поне за моето и за вашето поколение, тъй като според изследвания, така се каже, Internet of Things около 2050-та, то буквално се превежда всяко нещо, ще е свързано към интернет. Било то нашите дрехи. Аз гледах едно много интересно клипче, че гардероба и дрехите ни ще си комуникират през интернет. И в момента, в който навън прогнозата е да вали, гардероба ще ви осветява топлите дрехи. Тоест, когато вие протегнете към тениска, на нея ще излезе надпис, че времето не отговаря да носите тениска. В случая кафемашината ви ще е свързана с алармата. В момента, в който алармата ви звънне, кафемашината започва да прави кафе. И реално това е един възможен свят. Не е само по филмите, не е фас робота, където ги представят тия коли. Напротив, това е нещо, което е напълно реално, вече се работи по него и аз, ако гледам по самия себе си, вече телефона ми, телевизора, колата ми, трите устройства са свързани, аз с телефона си управлявам една част от колата, за бъдеще ще е още по-голяма и още по-голяма. Microfocus, това е нашата фирма. Аз, Стефан, Мартин, ние работим в нея, в София, занимаваме се с програмиране за софтуерни продукти. Тоест, ние създаваме софтуер, който се използва отново от софтуерни компании. Нашия софтуер няма да го видите, т.е. вие ще го ползвате евентуално, ако станете програмисти, ако работите в IT сферата. Не са приложенията, които използвате на телефона, но Microfocus е една наистина голяма корпорация, която ни дава изключително много и в следващите слайдове ще разгледаме по-подробно какво точно представлява да работиш в една такава фирма, но първо искам да дам думата на моите колеги да минат преди мен и после ще си поговорим с вас малко повече. Здравейте на всички! Казвам се Стефан Владев и работя в Microfocus като Java девелопер или Java програмист. Като общо взето, как станах програмист, до 24 годишна възраст съм се занимавал с различни неща, които не са имали нищо общо с програмирането. Аз лично съм завършил езикова гимназия, не съм се занимавал много с математика и така нататък, но на 24 години един приятел ме запали и изкарахме с него една школа. 6 месеца по-късно бяхме вече на работа като програмист, той с един език PHP, той се занимаваше основно с Web Development, а аз с Java. Общо взето,
това, което ми направи впечатление е, че хората в този сектор са много позитивни, много приятни, интелигентни, винаги учат нови неща, винаги се развиват. Общо взето всички, които са в IT сектора, доста от тях не го приемат като работа, по-скоро като да отидеш да направиш нещо готино за 6, 7, 8 часа и да си тръгнеш. Тая работа с две думи е творчество и е изключително приятна. Няма само позиции за програмисти, има позиции за различни IT-та, за веб-девелопери, веб-дизайнери и така нататък, но Осман ще ви разкаже повече за това. Имаше хора, които завършиха нашата школа на 30 години и на 30 години те първа от нулата почнаха и станаха програмисти. Представете си, ако вие се запалите от сега, от тази възраст, като станете не на 30, а на 25 години, вече колко ще сте добри и какви доходи ще имате, как ще се чувствате, колко ще ви е интересно, колко ще се цени вашия труд. Така че това наистина е една страхотна работа и няма човек, който да е сериозен, да иска да го работи това нещо и да не може да успее. Казвам го, защото се занимавам с преподаване от около година и всички хора, които съм обучавал, които са учили програмиране покрай мен и които са били сериозни, независимо дали са били момчета или момичета, са успявали и са ставали програмисти, независимо от тяхната възраст. Така че той ще ви разкаже повече. Сега Мартин. Здравейте, аз съм Мартин и работя като дизайнер в същата компания. При мен пък се получи малко по-различно. Аз от дете исках да съм дизайнер и при всички положения по-скоро не бях решил какъв дизайнер искам да бъда. И с времето видях, че IT сферата започва да представя много интересни места и начини за реализация. И бях на една подобна лекция, на която една друга дизайнерка, доста опитна, но в класически начин, класически дизайнер беше тя и обясняваше колко е било трудно да прави дизайн, да прави каквото и да било. И аз се замислих и си казах, добре, тази жена като е толкова талантлива, като може да прави всичко това нещо, какво толкова е спъва. Тя самата говори малко по-късно, че всъщност технологията била не толкова приятелски настроена към хората. Стана ми любопитно и след време, когато реших да си избера професия, се записах в Техническия университет в София и там естествено специалността беше програмиране, като програмирането не беше водещо за мен, то по-скоро беше така основата, но продължих и се развих в сферата на дизайна и това е една от съпътващите IT сферата професии, която е доста сериозно застъпена. Също ви дава една добра възможност за кариерно развитие. Като думата кариерно развитие може да ви звучи непознато или дори плашещо, но де-факто това означава просто начина, по който вие се развивате като човек, как се учите, какво научавате, щете дори житейски в ежедневието си, с какви хора се срещате, какво им предавате на тях, какво приемате от тях. И това е много хубаво, тъй като има места и сфери, в които по-трудно се учи човек и се развива, като в IT сферата непрекъснато има един непрестанен, едно така много приятно и готино надбягване между хората, които всеки иска да знае нещо, да научи, да покаже на другите, те да му покажат. И в това отношение е много забавно, буквално е забавно, нали, колкото и странно да изглежда от гледна точка на хора, които още са в училище, но всъщност се оказва много приятно и много готино и много ми харесва това, което аз правя в тази компания, по принцип това, което правя в сферата на IT бранша. И бих се радвал някой ден вие да ми станете колеги, с които да работя заедно. Честит на двама ви. Продължавам за мен, както вече казах, аз се казвам Осман Ислямов. Учил съм тук преди доста години вече, от 5 до 7 клас. На 22 години съм в момента, уча в Софийския университет, завършвам всъщност софтуерно инженерство. Още съм учил в математическата гимназия в Благоевград и за себе си имам една година и повече опит в обучения и една година професионален опит. Въпреки че съм на 22 години, според мен все още съм доста млад. За мен през всичките тези фирми да минеш, това са около 7 фирми, смятам, че е изключително богат опит. Аз не съм прекарвал в една фирма по-дълго от 6 месеца, но във всяка една фирма ти учиш по нещо малко, което е съвсем нужно за тебе. В
втори курс на 19 години аз започнах да работя в BitMix. Това беше софтуерна фирма, която се занимаваше с мобилни приложения. Ние правихме приложения, които аз все още имам на телефона си и са супер готини, приятно ми е, защото аз съм ги правил. И това нещо мен, освен че ме зареждаше, много ми помагаше и за университета. Едно е да учиш 4 години теория и след това да отидеш в някоя фирма и едва ли не да започнеш от начало практиката. Друго е като още в първи, втори курс ти започнеш и да работиш и така двете неща взаимно си настигат едно друго. Случва се много пъти това, което съм научил дори само в първи курс да ми е много полезно в работата или точно обратното. Това, което вършим в работата, се оказа, че в трети курс аз отивам на някакъв изпит и знам всичко вече, само единствено от опитата ми в работа. По-натам в слайдовете също ще видим, но и тия фирми, които са за обучение. Това са фирми, в които аз съм ходил само единствено да се обучавам. Не са ми плащали, не съм бил на трудов договор, напротив. Тези фирми, това са едни най-големите и поне тия, в които аз съм ходил. Те предоставят възможност на ученици, на студенти, на безработни просто да отидат и да ги обучават и след време те самите да станат добри професионалисти. За мен всичко това общо е много важно. Знанията, които съм придобил тук в гимназията, аз обичах още от тук математиката и информатиката. В Благоевград вече аз имах реалната преценка за самия себе си, че аз искам да уча софтуер. Отново наблягах на математиката и информатиката и нещо забавно е, че аз споменах на госпожа Горанова, тя мене не ме обучаваше, не ми е била учителка, но аз до ден днешен понякога правя курсови проекти за нея и все още не съм получил шестица. Това е малко интересно, но искам да ви кажа, че мене пък това ме надъхва. Аз не казвам, не правя на готово проекти, напротив, помагам на мои приятели, но когато госпожа Горанова ми пише 5, аз надъхвам се още повече, че следващия път ще изкарам шестица при нея. Не мога аз да съм завършил софтуерен университет, да работя в софтуерна фирма и при госпожа Горанова да имам петица. Това ви го казвам не за друго, а за да знаете, че трябва да гледате в момента на часовете по информатика, по информационни технологии, общо взето да прецените дали ви харесва идеята да учите информатика, дали ви е приятно, дали ви изглежда интересно и дали ви се занимава с това нещо. Задачите понякога са по-трудни, отколкото самата работа. Винаги има как нещо да объркнеш или да не можеш да направиш, но точно като минеш през всичките тези стъпки, които аз съм минал, мисля, че изграждаш поне едно самочувствие, което ти знаеш какво можеш, знаеш какво си научил и тогава вече за мен е безсмислено дали ще имам 5 или 6 в един час, след като аз работя и си изкарвам парите с софтуер. Затова наистина гледайте на часовете по информатика като един стимул да прецените дали това е нещо, с което ви се занимава. Защото аз още един път казвам, още от училище се запалих и знаех, че това ще е бъдещето за мен. Аз знам, че нищо не знам, това съм описал тук, защото, както ви казах, работя в софтуерна фирма и явно има още неща, които не знам дори за 6 клас в гимназия. Така че софтуера е една огромна яма, в която аз всеки ден се научавам на нещо ново и мога да кажа, че знам горе-долу около 5% от софтуерния свят. Дори аз самия в началото започнах в BitMix като девелопър, т.е. аз бях програмист, създавах приложенията. В момента в MicroFocus аз съм QA или така казано тестер. Т.е. аз почнах да работя в софтуерна фирма и се оказа, че все още не знам какви са били всичките сфери на работа, но това още един път ще ви го покажа малко по-натам. Още един въпрос към вас. Някой може да ми преведе това какво значи? Да, само че на мене ми покажеш, ще е супер. Ти си спечели една петица на MicroFocus. Аз ви казах, нали, които сте по-активни. Именно to be or not to be. Да бъдеш или да не бъдеш. Надявам се всички, след като го чухте, да можете да си го преведете, нали, to be or not to be. Истината е, че сме тук днес, защото можем да ви дадем един тласък, ако не друго, поне да си отговорите на to be or not to be.
за вас ли е IT сферата или не за вас. Аз съм сигурен. Всъщност има някой тук, който иска да се занимава с софтуер, който е решил, че ще учи и работи. 1, 2, 3, 4, за една знам, която се крие, 5, 6, 7, да, около 10 човека. Всъщност, работата в IT сферата няма възраст и няма пол. Ние имаме колеги, които са предпенсионирани жени, аз съм един от най-младите, още не съм завършил и може би около 30-40% вече са жени в IT сферата. Това не е мъжка професия. Това са митове, че едва ли не ако си жена не можеш да работиш в софтуерна фирма. Напротив, даже понякога за някои неща, сега няма да кажа, че са по-добри, защото сме 3 мъже сега, но общо взето аз вярвам, че от всеки един от вас може да стане много добър програмист. А всъщност програмирането, тук предполагам всички сте виждали тия сравнения. Какво приятелите мислят, че съм? Да. Често ми се случва, като се прибера, има един приятел, който само като ми види колата в Дебрен и се сеща, че компютъра му е развален. И почва да се обажда. Аз се прибирам за един ден, обаче той решил, че точно тогава мога да му инсталирам една игра, защото с това се занимаваме. Майка ми понякога наистина мисли, че съм магиосник, защото ние реално създаваме нещо подобно на магията. От нищо. Вземаме един лаптоп и излиза някакъв продукт. Нали? Какво обществото си мисли, предполагам всички знаете, но какво другите програмисти мислят, че правят, особено те двамата наистина мислят, че аз работя е така. Защото моята работа е след тях, аз проверявам общо взето те какво са свършили и те си мислят, че те са най-добрите, направили са всичко както трябва и за мен не остава работа. Какво аз си мисля, че правя, постоянно чисто и пише някакъв код, също не е така, ето какво всъщност аз правя. Това доста прилича мен, само очилата ми липсват. Общо взето стоя пред компютъра, чета това, което не знам и като получа достатъчната информация, аз се преобразувам било то в код или в каквото всъщност правя, но това отново по-късно ще го разгледаме. И какво наричаме програмиране? Както и презентацията ни се казва, бъдещето е код. Всъщност, бъдещето е код програмиране. Всеки може би от вас го свързва с това да пише програми, да пише някакъв код, да пише и фейлсове. Напротив, IT сферата, въпреки че ние всички наричаме програмиране, то е IT сфера. IT сферата е много голяма. Както вече ви казах, аз започвах като програмист, сега съм QA, тестинг. Имаме тук Java програмист, имаме дизайнер и може да изреждаме още прекалено много професии, които са в сферата на IT. Вече има програмисти за мобилни приложения. Дори не е нужно да имаш някакви познания, просто сядаш сам със себе си, разглеждаш дали ти е приятно да правиш игри, дали ти е приятно да пишеш някакъв друг софтуер, дали ти е приятно да рисуваш, да се занимаваш с мрежи. Стефан даде един много добър пример. Дори училището, в което се намираме, със сигурност има системен администратор. Той се грижи за мултимедията, за интернета, за това всички компютри да работят, да имат някакъв софтуер. Така че за мен, за всеки един може сам за себе си да реши дали му се занимава с сигурност, сапорт. Има и вече по-различни професии, като Project Manager, Team Lead. Това са вече, може би трябва да имаш и малко повече опит, за да можеш да станеш Team Lead на един екип. Ти отново си програмист, отново си примерно QA, но вече имаш тежестта и на Team Lead. Тоест ти си лидера, който поема отговорността, който раздава задачите. Митове и легенди. Сега ще ви кажа някои неща, които аз съм чувал преди да стана софтуерен инженер и са се оказали, че не е вярно. Първият мит е, че е трудно. Както съм писал тук, if you understand this, it's not. Тоест, трябва ни един съвсем базов английски език. Може би без английски трудно ми е да кажа, че става, но един технически английски език, който съм сигурен, че вие в гимназията получавате. Трябва ли също така вашата глава, мозъка и който да работи и календара, както виждате, аз съм отбелязал една дата, търсих в календара някой ден, януари, февруари, март, никога няма някой ден, винаги са от 1 до 31. Тоест вие трябва да намерите точния ден и аз ви предлагам да е сега, днес, утре, за да може да започнете да се занимавате с програмиране.
Не е нужно, няма за къде да чакате. Както каза Стефан, представете си, той е станал, започна да учи програмиране на 24, сега 26, той вече е програмист, много добър програмист. Представете си вие да започнете сега на 16-18 години, как сте след на 26. Вие ще знаете толкова много, че няма да ви плаши, както е в друга сфера, ако днес ме уволнете ми. Добре, намирате си, вие имате достатъчно познание, фирми има доста, търсят се все още много програмисти. Втория мит е, че не е модерно и скучно. И да ви кажа, аз работя във втора софтуерна фирма и никога не ми е било скучно. И напротив, много е модерно. Ние работим в едни от най-модерните офиси, високотехнологични. Това е моето работно място. Аз прекарвам тук по около 7 часа на ден. Един ще го скрие, да ще ви каже за малко къде. И общо взето мен много ми харесва. Ние сме постоянно с... това е нашия продукт, между другото, който аз, реалната снимка, на която аз работя. Виждаме, че тук напитките, които са, това е един от бонусите на нашата фирма и на повечето софтуерни фирми. Те се грижат изключително много за това, ние на работа да сме удовлетворени. По време на работа ние имаме безплатни напитки, отиваме и правим си кафета, всякакви безалкохолни напитки. Първата картинка е много интересна, тя е как двама мои колеги играят PlayStation, като аз ги снимам. Реално ние там имаме билярд, тенис маса, PlayStation и още доста други игри, които ние по време на работно време, както Стефан обича да каже, като зациклиш на някое място, не се получава. Колкото и да го мъчиш, не се получава. Отиваш в тази зала, разтоварваш 5-10 минути, връщаш си и то става от първия път. Просто понякога на човек трябва да спре, да помисли малко извън нещата и отново да се върне и те се получават. Също така, на мен много ми харесва в тази стаечка, тъй като аз там мога да бия шефа си. Той командва в работа, но когато играе Mortal Kombat, малко му е трудно все още да ме победи. И така че това е доста интересно и от друга гледна точка, тъй като в една нова фирма, като постъпиш, много е трудно да се запознаеш с всичките ти колеги, да разучиш кой какво прави, но след като прекараш малко време в неформална обстановка, после е много лесно да отидеш и да ги питаш по работа. Винаги се случва нещо да не знаеш, винаги се случва нещо да не ти се получава лесно. След като сте се сближили по този начин, много по-лесно е да отидеш, да му пишеш по скайпа, вие имам някакъв проблем. Дори по време на играта можеш да го питаш. Последните две снимки са нашите тимбилдинги. Аз явно съм голям късметия, тъй като и в двете фирми, които работя, аз отивам и една седмица след това има тимбилдинг. Тук можем да видим, че е доста забавно. Играем една игра, имаме си фирма, която се грижи за нашето забавление. Състезателна игра с награди, естествено, щом аз спечелих, ще си сложа снимката. Но мога да ви кажа, че не са само това предимствата. Ние се възползваме от безплатен плувен басейн, безплатен фитнес. По време на работно време ни обучават на английски език. Именно за това аз казах, че ви трябва един базов английски език да започнете. Впоследствие, ако имате някакви пропуски, самата работа може да се погрижи за това вие да наваксате с английски. Не е само забавата, не е само игрите, напротив, те са много, много важно е за тях да ни обучават и там, където ние имаме пропуски. Отново, ако имам някакъв ангажимент към университета, никога, както и днес дори, няма проблем да отсъстваме от работа. Аз знам, примерно, моите родители понякога казват, не мога, няма начин. Аз не знам някой мой колега да иска да вземе отпуска и да е нямал начин. В момента ние сме тук, от работата ни го проят като една благотворителна инициатива, която ни освобождава, да, днес ще ни дадат заплати, да, днес ние няма да работим, но те смятат, че това е достатъчно важно да дойдем пред вас и да кажем каквото имаме, за да ни освободят от работа. Програмист къща не храни. Тук не знам как се ви нагласите, дали имате някаква идея, но в момента средната работна заплата в България е 879 лева. Средната заплата на един завършил софтуерния университет или ФМИ на Софийския университет е 3000 лева. Сами може да видите, че това е около 4 пъти разлика. И не казваме, че парите са едно от най-важните неща, но определено е хубаво да се замислите, то добре ще учите, добре има доста различни професии,
Но коя професия ще ви даде сигурност, ще ви даде перспектива, вие след като завършите и почнете да работите, да сте спокойни и наистина да се отдадете на работата и на живота си. 500% увеличение на IT сферата спрямо 2005. За 10 години сферата се увеличила 500%. Това е едно число, което на мен ми дава кораж, че след още 10 години тя въобще няма да намалява, напротив, още повече ще се развива. И последно, 1,37 милиарда лева годишно, това са парите, които софтуерният бранш в България работи с тях. Може да видим, че това са само 19 000 души. Тоест 19 000 души в България, програмисти, заработят 2% от брутния вътрешен продукт на България. Това е наистина голямо число. Въпреки че тук са само 2%, представете си, това е само една сфера на работа и това са само 19 000 души. В България има около 6 милиона, може би, в момента. Следващия мит, на който ще се спреме, е всяко чудо за 3 дни. Аз мисля, че дадох доста неща вече като примери, че не, IT сферата няма да е за 3 дни, няма да спре след една година, след 2 години, напротив, тя ще се развива и развива. В България всички IT фирми са в процес на развиване. Съвсем някои малки фирми има, които изпитват някакви затруднения, но може би проблем е в самите тях. Ако влезнете в Jobs.bg, в момента ще видите как, ако отбележите софтуер, има около 25 страници работни места. Работни места, които постоянно стоят свободно. Повечето работни места се заемат, но в момента, в който постъпи на работа, те се отварят нови две места. Дори в нашата фирма, където постоянно има някой, който встъпва в длъжност, постоянно има някакви интервюта, ние в момента имаме отворени позиции. Има място за всички специалисти. Нека не си мислим, че тия хиляди свободни работни места стоят и чакат така ние да отидем. Напротив, ако вие не сте специалисти, няма кой да ви наеме на работа. Вие сами трябва да се погрижите за това да се обучите, да имате знанията, поне базови познания, на които да започнете като стажант или като джуниор. Все повече и повече фирми предлагат стаж обучение. Аз мисля, че с моя пример ви показах, аз самия в колко фирми съм бил на стажове, на обучение и то само за 2 години. Мисля, че всеки един от вас може да започне по същия път и тези фирми, както вече казах, те го предлагат така безплатно за вас, стига да имате желание да учите. Едно от най-важните неща, които ни дава училището, е умението да се учим. На това трябва да наблягате. Без значение дали е биология, дали е химия, дали е математика, вие трябва просто да се научите да учите. Четете, да, не може всички да станат физици, не може всички да станат софтуерни инженери. Ще има учители по физкултура и по география, но просто на всеки един предмет трябва да отделяте толкова внимание, че да се научите да го учите. Мартин даде един много добър пример в училището, в който той беше презентър. Той каза, че завършил биологическа паралелка. И са го взели в софтуерна фирма, т.е. той бил дизайнер на фирма, която се е занимавала с някакви продукти, но единственото, което има той в повече от другите е, че е завършил биология. Представете си, това, че завършва биология, му дава предимство в софтуерна фирма. Така че не се знае в кой час, кое ще чуете, какво ще запомните, което в бъдеще ще покаже много добро влияние. И последно Internet of Things, това е нещо, на което аз наблягам, че софтуера няма как да изчезне. Вече споменахме за него. И сега идва една схема, която е предоставена от VMware. Вече си спомням аз какво ви казах за IT сферата. Тя не е само програмиране. Много е важно, ние в момента сме тук. Знам ли нещо за IT сферата? Ако има някой, който не знае нищо за IT сферата, съм сигурен, че след днес поне е разбрал една начална част. Така че се преместваме тук, това го оставаме. Ако не знаем нищо, ще се поинтересуваме. Интернет, близки приятели, идваме тук. Do I want to learn? Добре, като съм разбрал какво представлява IT сферата, харесва ли ми, искам ли да учи и работя в тази сфера. Ако не, намерете си нещо друго. Има достатъчно други професии, ако това не е вашата, не си губете времето. Дори да е хубава, ако вие сметнете, че не ви е там мястото, просто минете на там. Но ако решите, че това е вашето място, но нямате никакъв опит, тогава минаваме на работа. Интершип, т.е. стажове, обучение, както вече ви казах. Дори просто да искате да се занимавате без никакъв опит към днешна дата,
Вие за една година може да станете, както казвате, from zero to hero. От нулата до герой за една година. Сядате, напъвате се, учите, има достатъчно място къде и се местим тук. Работа в една много добра компания. В момента ние сме, може би, на последната фаза, Microfocus, където сме сложили, Enjoy and Learn. Ние работим, забавлявайки се и учейки нови неща. Нашите жокери са повече от 3. Това ми е любимия слайд, тъй като той може би е най-важен за вас. Тук долу е базата. Началната стъпка, която аз избрах. Университетите. В момента има прекалено много университети. Знам, може би за някой от вас Юзото е много близо. Няма го, има Американски университет в Благоевград. Но това са университетите, които ние препоръчваме като хора, които се обучават и работят в София. И така да се каже, сме степенували по някакъв начин университети. Това е Софийски университет, ФЕМИ, там където аз уча. Има около 5-6 компютърни специалности, като разликата е съвсем малка. Аз уча софтуерно инженерство, не съм програмист, аз не уча само писането на код. Аз уча как да се занимавам с проекти, как да изграждам един проект, как да се грижа за всички негови части. Имаме нов български университет, софтуерен университет. В България вече има софтуерен университет. Той е произлезен от Телерик. Един от основателите на Телерик си основа софтуерен университет. Стефан в момента учи и преподава в него, т.е. не учи, ходове на курсове в него, но сега там преподава, той е много добър. Има разлика с типичния си университет, каквито са другите, но той учи на много практическо програмиране. Писане на код, правене на проекти и след година и половина от него излиза завършен програмист, който си намира работа. Другите са Технически университет в София и Американски университет в Благоевград. На следващото ниво са курсовете. Курсове като IT Talents на Империя Онлайн, която фирма е българска, On Target Training, аз съм ходил там, Pragmatic, Стефан е ходил там, Телерик и двамата, т.е. и тримата сме ходили там. Така че, освен университета, аз съм се занимавал вкъщи, било ми интересно в училище и съм минал през един от университетите, но аз все още имам нужда от тия курсове. Те дават една много важна практическа част, която аз до ден днешен смятам, че е много важна. Накрая на стълбичката е YouTube, Web3 School, Google и Open Source. Хубавото на IT сферата е, че тя, освен че работи с компютри, с софтуер, ние сме в наши си води. Тоест, това, което ние разработваме, то е на компютър и ние се учим от компютър. Не, примерно, брат ми, то работи строителен инженер, прибира се вкъщи, чете някакви неща, разглежда видеа, после отива на обекта и там какво беше. Не, ние винаги имаме достъп до YouTube, винаги имаме достъп до Google и повечето от софтуера е Open Source. Open Source означава, че някой, който е разработил нещо, то ни го предоставя на нас. Стефан е написал една програма, да, той няма да я продава, написал е, той споделя своя код. Ако на някой му трябва, той го използва за база, променя си това, което му е нужно. И най-накрая на стълбичката виждаме сипса, колко се дразни. Това сте самите вие. Без да седнете през компютъра, да се дразните, аз съм чупал около 10 на клавиатури, няма как да стане. Не може една игра, като играете да се дразните, обаче било то да щупите една клавиатура, продължавате напред. Нали? Това ниво мога да го мина, трябва да го мина. В софтуера е същата работа. Няма как. Щом един човек го е минал, значи и вие можете да го направите. Просто трябва да отделите